За поредна година в навечерието на 1 март старозагорци обиколиха сергиите в търсене на най-интересната мартеничка, с която да зарадват близки и приятели. Изборът е голям – от стандартната мартеница с добре познатите Пижо и Пенда до любимите детски анимационни герои. Отличават се ръчно изработените мартеници от естествени материали. За поредна година обаче търговци се оплакват, че вносът на мартеници от Китай подбива родното производство. Разликата идва предимно от качеството на материалите, с които се изработват, което се отразява и на крайната цена. Все по-малко е търсенето на традиционната българска мартеница, особено сред младите хора. Най-предпочитани сред тях са гривните, изработени от маниста. Всички мартеници съм си ги работила аз с българска прежда, купувала съм си преждата, обаче китайското повече се продава. Това е. Китайските, тези, които гривните с многото маниста, много се продават. Аз съм от Търговище, 20 години идвам в Стара Загора да продавам мартенички. Сестра ми ги е изработила, но мога да кажа, че коренно се е променил пазар. По принцип се търсят гривни с маниста. Рядко има хора, които да пазаруват традиционна българска мартеница и, както виждате, всички се ориентират към направата на този вид мартеница. За мен българската върви повече. Каква мартеничка си купихте? Да. Още не съм. Не сте. А каква ще си купите? Българска или китайска? Да, българска, традиционна. Вие какви мартинички ще си купите? Най-различни. Дали ще носим български или китайски Пижо и Пенда тази година, остава въпрос на личен избор. Всички обаче си пожелаваме едно и също – баба Марта да ни донесе много здраве и благополучие през настоящата година.